И новина от последните часове. Ансу Фати е съвсем близо до Монако. Водят се финални преговори за това Ансу Фати да отиде в френския грант. Да видим какво ще направи там Ансу Фати. Аз започнах да гледам футбол, когато той беше това, което в момента е Ламин Ямал, но за жалост не е стана. Пожелавам на Ламин Ямал да успее да се направи, да успее да си изпълни талант на не като Ансу Фати. И нека да видим другата новина. И новина от последните часове. Манчестър Сити иска Брайан Черки в своят състав. Пеп Гвардиола иска с летният трансферен прозорец, който започва след около един месец, ако не се лъжа, почва трансферен прозорец. Пишете в коментарите как ще се представи Черки там и Ансу Фати в Марсилия, в отборът на Монако. Също да не забравяйте да харесате, да се минете за канала, защото всеки ден ще качвам такива футболни нюс видеа.